Той ми го каза един брокер от трите комплекс най-високи тавани изобщо. Ние сме на 2,90 и нещо беше тук. Аз съм почти 2 метра с метра 94. Тук докосвам 2,50, значи може да ще да, много са високи. Море на 25 метра. Иначе, освен всичко, нали си имаме. Те са изцяло оборудване, чак тук са сложили. Има кош, има фурна, фризори, ножове, чак черпаци сме сложили. Такова, нали, за чиниите. Чак дъщица гледам, че сме превили. Всичко нужно. Водоварка. Ето спалня. Гардероб. 2 тумбачки. Тук са скрити в този шкаф бойлера. Има ютия, който не е хич зле, впрочем. Много хубаво си глади. И долу е рамката, която също си трябва. И тавана е комната. Класа. Всичко е класа. Вътре. Нали след не чершатите даваме всичко? Квартира полностью меблирована.